Red Bull, с мен е Иван и PlayerBG. И сега играем на Creativer. В момента не сме снимали да знаете такова, как строим някакви неща. В момента се опитваме да си издръвним дърветата. И да. Сега какво правиш тук? Стърни заспал, бе. Не, бъгвам се. Не те чува. Браво. Нали? Чупих си кръка, човек. Давай си аз съм програма, така се пише в YouTube. Прогеймър. Забравяме, че си направи нов акаунт. Да, истинското име ми е Иван. Той го каза. Ще сложим малко по тавана. Отидехме да събираме листа. И малко не ми върви така, имам чувство, че сякаш ме лагва през време. Правда. Еми, човек. Хо. Още трябва да го свързваме. Значи, на колко ленти да го направим? Аз ленти. На колко... ленти. На колко ленти да го направим? Да, направим. Колкото е толкова. И това ще бъде поредицата, знаете. Да, креативът. Ще снимаме и на кънта. На CS, Minecraft. Но аз може да снимаме на други игри. Да, там снимаме и на Euro Truck Simulator. Да, ще имам на Euro Truck Simulator. По принцип няма да си такова купено, защото е 20 евро. Скъпо е. По-добре да се изтегля и да се изтегля. И това е. Да, след много му отпрячи. Сме пушка. Да. Ще ти задам една гатанка, ти ме отговори. Добре, казвай. Не знам каква гатанка ти задам. Ти ми задам. А гатанка? Точно да имам задание. Ване, ще кажа и аз. Как беше ти, ти сега ще ме разбереш. Ване, бяло море, зелени хора. Бяло. Пелатон. Да, браво. Чупи си крака, Ване, малко помощ, брат. Ще те нося аз. Така. Дълъг път. Ване, ревели съм. Плачи си там. Да, ще си плача. И да знаете, че аз съм нов ютубър. И той без има нов канал, и той е нов ютубър. Те да знаете. Да. Така, може да И да знаете, че той може да го качи от неговия канал. Той е и аз моя. Искам да гледате два пъти. Да, може да паузираме без това. Да, защото... знаеш какво. Да. Не, Ване. Да знаеш, чувам нещо, човек да такова ли? Все още не, когато ме питат нещо, тогава да го споделим. Що да? Не да го спрем, ще го паузирам, защото... Да, нещо подобно. Точно. Човек, аз от тук се качвам там горе, ти не можеш. Този път не можах. Ами, какво стана, ба? Шо Мишо? Сега, колко голям ще го правим, колкото те да се изравнят ли колко? Абе, колкото да се изравнят. Опа. Ей, това съм много по-яка игра. Ако чувате нещо, сори. Сме виновни. Само малко. Само много. Ама нещо от баща ми преди малко беше навънка, бе. Аз ще ти задам една гатанка. Казвай. Пред тебе две светлини, какво е? Кола? Сузуки ли е, БМВ ли, Ауди ли е? Виж. Ване, сега ще кажа неща. Минаваш с колата и виждаш това къса пола, руса коса. Това съм го гледал. Ама ще ти го кажа. Майка ти. Да, бе. Ето там, че не може. Пай се, бе. Добре. Аз съм малина за и обичам много баклава. Да не рекламираме канали, че няма да го кажа. А Павел Колев, аз го издавах. Съм малина за и обичам много баклава. И да знаете, че тук може да правим къшмат. Да, може да стане. Това не мога да Опа, нищо не сте видели. Какво стана, като убия? Бях си оставил скайпа горе, брат.
Нека ще искат да снимат с нас. Да. Може би. Ще правим клипове, ще стават известни. Възкам се. То ние няма да станем пък, те едва ли. Ще, да. Аз съм Алия Лаза и обичам това. Добре, дали го повтаряме че на хора. На Феновете ще мен- му мръзнат. Ти гледайте Павел Колев 20 типа ще хвали. Сега гледа ли го с Христо, бабичката? Мама. Оле, колко мокра съм, брат. Ей, кой ми чупи? Аз съм Алия Лаза и не съм чупил. Аз нищо. Не, да знам. Аз наистина съм чупил нищо. Щупи го съвсем много. Ако правя снимка ли ще правя, че не се това е? Как се въртиш това, брат? Аз тебе питах, човек. То май не е от това, да. Ако искаш да виждам вече няма какво да правим. Или айде да почнем сега да строим къща горе. Ами айде. Аз съм от 20 години. А чакай ще видя да не мога да направя стола. О, чакай да те за мен. Много чакай. Трябва ми добре, разнакам трябва. Аз съм Олира, обучам по кога. Забити с главата. Нали? Да, и на мен не мога да спра. Абе, как беше с това? Аз И съм ако знаете, Алия. че нямаме много оригинални микрофони, ако се чуваме гадно. Да. Ама не, какво беше това деца чу тебе? Нещо да спищя сякаш. Да, но. Изпищя нещо, дървото ли пищи, бе? Това ли? Добре, спи си кой трудата си, мята. Човек, винаги парам човек, които не са като кръвта, човек. Мисля да е толкова високо, защото ние като скочим и скачаме с два блока. Не, скачаме с два блока. Сега паузираш. 16 стълби, много направихме. Какво да направя? Може да паузираш май, чакай. Докато Още направим- Докато направим това ли? не бе. Да. Докато направим къща ли? Ами чакай малко, сега още не да я паузирай. Абе, добре. Ой! Аз влизам в къщата, да не ще умра. Дайте ми гъби. Набери си. Това е подобно като Майнкрафт. Аз съм Добре, че си Алия. прагне само човек. Нямам гъби, бе, човек. Знаеш ли да ме дадеш? Гъби. Ще оставя малко в честа. Ай! И яде ли си това? Яш? Да. Тя ме Нещо? стига. Нещо подобно като... Не се. Хора, извинявайте, че паузира клипа. Майка ми влезе и... Нямаш какво да направя. Да, някой път ще паузираме, защото е някакво гадно. Някой път полицейци, като влязат, става лошо. Дали? Както баба ми. Да, взима. влезе баба ми. Да, и ще взима. Ще вземе да вика така. Ще ми се надива. Не само на вас. Да, аз съм Алия, да, и Добре. обичам да ходя в туалетната, да. Много ли измисля? Да, бе, това си е това. Това човек, нищо не храни. Аре, вече може да се качваш тук. Аз нямам зарядене, бе, човек, какво да се качвам там? Оф, ами Дай как ми- да слизаме? Дай ми гъби. Ще умра без гъби, аз. Ще умра, много гъби. Имаш ли? Чакай поне да служа малко точно. Караван. 1, 2. Добре. И знаете, ако се вижда клипът тъмен. Представете ли си? Още не ми е отключено това нещо за леглото. Вижте. Ай, пред нас хора. И пред мен да обърка. Ей, при нас, пред двамата. Може Да, това нещо, какво е дете в ръката ми това чудо, бе? ако не знаете играта се казва Creative. Creative. Нали аз на клипа ще напиша, бе. Да, ма, все пак да кажа. Знаеш, може да не напишеш пък. Сега. Сега. Да ме прекаляваме. Чакай, аз хочах да правя, бе. Аз съм Алия, да. И ще ходиш до туалетната май. Ако ти го позираме. Ела, Ваня. Сега. Здравейте хора, Иван, нещо... Баба му пусна телевизора и то телевизор е точно до компа, но то много силно се чува. Затова няма как да снимаме с него, но друг път ще видим как да снимаме всичко, но... Да,
Печата, печата, пише да.